Както си спомняте, в другия епизод правихме замък, но епизодът нямаше интернет. Но така, просто... Какво правиш сега? Чакай, рутер е там. Да го рестартирам. Я виж колко интернет. Абе, то в интернет е изобщо включен ли че? Не знам. В интернета май не се включен. Нямаш интернет, айде. Интернет нямаш. Да го рестартираме. Можеш ли да го рестартираш? Черния кабел. Просто е това кабел. Ама аз нямам... Един трябва да държи преди да държи преди. Чакайте тук малко, няма интернет, не можем да дойдем в серверите. Това е мой сервер, ако знаете. Сега просто тя няма интернет, не може да дойде. Иначе аз имам интернет. Тя май вече има интернет. Питай се, Ради. Нямам чертички, но ще се пробвам. Има. Ще се върнем. Спираме този епизод. Това ще бъде всичко този епизод. Не. Просто аз продължавам да правя. Заедно ще продължам. Знаете ли какво? Не се са този сервер в него. Знаете ли? Чакайте, че на мен малко ми забива така. То пък мен цял ден. Трябва само да си пипам екрана, за да ви зарежда. И някакви стойки трябва да правя, за да зареди. Нали ти имаш интернет, нали? Като нямаш интернет, ще играя аз. Ще правя клипчето. То забравих, че тя няма интернет. Продължаваме с клипчето. Продължаваме. Това сервера, така съм се го написал, иначе. Хайде. Къде съм? Чак ще стреснах от какаовите семена. Ами, клипа е 3 минути. 3 минути не е много. То долу там ще ти изпиша колко. Кажи на мама. Кажи. Така, както помните, аз съм на 6. Аз имам. Ама, не, аз не съм на картов, аз не съм на картов. Аз не съм на картов и си имам интернет. Добре, тихо сега, вървете оттатък, вие ме изгонихте оттам и Радила. Тутуруту. За малко така, че съжалявам. Приложението, което снимам, не ми показва. Както виждате, на малко сърца съм. Следващия епизод вече ще се направи. Това всичко този епизод. Надявам се да ви е харесал. Следващия епизод замък ще завърши и много съм гладна. Айде, чао.